Здравейте, приятели! С моя син отиваме на футболен матч на Черноморец и Берое, Стара Загора, нали така бяха другите, да. Може да видите как сме се облекли. Аз съм с тениска Мама Шарк, много е сладка. И емблемата на Черноморец, а моя син е с екип на Черноморец. Ще се включим вече, когато сме на стадиона и започне матча. Може би ще се включим и преди да започне матча, но когато сме на стадиона и вече когато самия матч започна да играят футболистите. Чао, до скоро! Да снимаме и стадиона. Феновете малко по малко започват да идват. Между другото, нещо много интересно. Матчът е безплатен за абсолютно всички, тъй като футболен клуб Черноморец празнуват 107 години от създаването си и по този повод са го направили безплатно, което е много добре. Здрасти, хора! Ето го моя син. Здрасти, хора! Той също тренира футбол в Черноморец. Ето сега има си и полиция, която да пази, да се надяваме да няма никакви злоуми, никакви проблеми, всичко да е наред. Матчът се играе на стадион Лазур в град Бургас. Здрасти! Ето го стадиона. Ами хубаво е да има такива спортни събития, защото хората харесват футбола. И лека по лека. Всеки харесва футбол. Да, моя син особено много. И ние покрай него. Ето, влизаме. Давай, мите. Ето. Феновете. Матчът започва в 6, сега е към 5:15. Къде ще се настанем? Нека да се изправим на крака, за да изслушаме химна на Република България. Матчът почва след малко. Сега ще слушаме химна. Сега ще ви помоля отново да се изправим на крака, защото предстои още един знаков момент за историята. На терена заедно с играчите на Черномореца на Берое ще се появи още един играч. Той е вдигал стотици пъти публиката на крака със своите страхотни пробиви по крилото, със сърцата си игра, с верността си към Черноморец. Наскоро чествахме неговата 90 годишнина. Време е да приветстваме Панайот Костов, живата история на Черноморец. И понеже той е справил публиката на крака, нека отново се изправим да го аплодираме. Той ще даде началния удар в този матч. Заедно с него ще бъде Тобан Йовчев от отбора набор 2017 година от школата на Черноморец. Ето го знаковия момент. Едновременно на терена ще видим историята на Черноморец, настоящето на Черноморец и бъдещето на Черноморец. Само ще помолим Пано Костов да не бие силно към една от двете врати. Публиката тук от нашата част е най-многобройна. От среща няма чак толкова много хора. Тук е
Запомнете този момент за историята. Живата история на Черноморец Бургас, днешният ден на Черноморец Бургас и бъдещето на Черноморец Бургас рамо до рамо. Даже и гръмна. Бомбички го върнат. Берое хвърлят. А там има дечица. Не знам, това не е много окей. Има малки дечица и мятат тия бомбички, тия... Едва децата горките, защото никой не им казва. Война ли има тук? Има напрежение, определено. Това не е окей. Последните секунди са доста напечени. Буквално, може би има една минута до края. Това е бургаската синя футболна луга в Черноморец спечели първото си домакинство в настоящото първенство. Честито на всички екури! Само Черноморец! Приятели, матчът свърши, вече си чакаме автобуса за вкъщи. 1-0 за Черноморец. Браво, Черноморец. Берое. И те играха добре, да кажем на тях браво. Общо взето, матчът беше доста напрегнат. Имаше 4-5, може и 6 жълти картона общо за целия матч, като 5 картона горе-долу жълти бяха за Черноморец, само един за Берое, но въпреки това нашите биха. Равностоен матч, бих казала. Хареса ни. Митко се снима с няколко футболиста от Черноморец. Ще кача и снимки. Чао, до скоро!